Този клип е възможен благодарение на фундация Junior Achievements в България и финансовата подкрепа на Code for Europe. Здравейте, днес сме се събрали част от отбора по роботика и направихме занимание от съучениците от випуска всички 6 класове. Като това са два робота, които са за бъдещето. Единият робот се казва нашия, който е Хели, а техният робот се казва въртележката на бъдещето. Добре.